зрители! Уважаеми колеги, само ти си тук в момента. Радваме се, че сте тук. Щастливи сме, защото имаме възможност да поздравим жената майка, която най-много обичаме. Добре дошли при децата на група Бомбони в детска градина Вяра, надежда и любов. Жената дарява любов, насърчава, подкрепя и прощава. Жената създава и твори. Тя прави живота по-красив и по-добър. Жената е нежност, сила и мъдрост. Скъпи дами, нека красотата на настъпващата пролет заради душите ви с топлина и вдъхновение. Бъдете горди, уверени и щастливи. От сърце ви пожелавам да сте здрави и обичани, да съхраните своята женственост, очарование и силен дух. Вярвайте в себе си и бъдете смели. Желая ви винаги да сте красиви и нежни, защото вие сте това. Да сияете от щастие, да носите вярата, надеждата и любовта в живота ви. Уважаеми дами, вечна да е великата ви мисия да дарявате живот и надежда. В този специален ден желая на вас и на вашите семейства много обич и топлина, мирно и светло бъдеще. Честит празник! Мили родители, скъпи гости, това е нашето последно мартенско тържество. Добре дошли! Децата много се постараха, много се забавляваха, с безкрайно нетърпение очакваха този ден. Затова подкрепяйте ги, те заслужават вашите аплодисменти. Оставям ви група Бомбон с тяхното представление "Не правете като тях, да не ставате за смях". Група Бомбон! Мамо, нека да си изгледаме сериала, пък
Пък ти гледай да скочиш право в плечовете да се наместиш. Хайде! Ей, че сте умни! Не рижа я, чакай да изберем по-високо дърво. Не става, хайде пак! Какво правите, братя? Чакаме, той е побрачен, той има нови гаща, тъй как се обува. Всички абилдаваме, ама ще ги обея, къде ще иде. Я пета скачиш после като нота, път не ги учеш. Чакайте, така нови гащи не се обуват. Ще как тогава? Също като старите. Първо един крак в единия кръчол, после другия крак в другия кръчол. Готово! Че то било много лесно. Жив да ви се поврати ми. За малко да струша краката, тогава и гащи нямаше да ми трябват за тлъщата гръжа богата. Най-висока от чадъка цялото село се вижда, а пък всички ме виждат, че съм с нов сукман. Нашия двор най-голям в село. Слугинята Зара, като почне да го млете, чак до план не свършва. Аз живея в онази бялата къщичка с видна градинка, тя е бедна, но спритната, но
като взема тоягата, ще те изведи по световяле. Стига бе, тате, ставаме. Отивайте да се измиете веднага. Че защо да си минали, после пак се чакаме, по-добре да похапнем. Няма идете, че защо ми реете, щом после пак ще го емнете. Това минена тук, като ядем и пък и вече ще ставате рано. Ей, на Чичови Иван си нам останал във време зори и тръгнал към нивата и по пътя намерил кесия с жълтици. Намеря лъзец, защото някой друг пак станал по-рано от нето да е загубил. Накарай мързеливия на работа, той ще почне на ум да те учи. Я, вие умници, докъде стигнахте с урането на голямата нива? Ами ние толкова уран ми стигнахме. До кривата круша. До кривата круша, значи той кога беше? Ами миналата седмица. А тази седмица докъде изорахте? Път до кривата. Той, а ти си не майче. Какво прави цял ден на нивата? Ами спав. А ти аз помагах на мати. Оле, и ти нищо не работи, другия ми помагам. Друг да ви питам. Днес аз ще заколя просето. Кой ще го изяде? Аз се го изям. Утре майка ми ще разточи баница, а не кой ще изяде? Аз се го изям. А сега с баща ми отиваме на нивата. Кой ще дойде с нас? Сея се Тате, как ще научим тези готованковци на работа, не знам. Ей, че можеше някой да ни кажеше. От днес нататък в този дом, който не работи, няма да еде. Жив и здрав да си, страннико, заслужаваш добро плата.
човек, за малко да си изволя вълката за сна по време. Мъни, закровени жени. Чей мъже? Браво, Стояне! Станат 100 хубави кокошки. Когато ги продам, ще си купя една овца. Тя ще ти роди агънца. Ще ги продам и ще си купя едно теленце. То ще стане крава и ще роди още теленце. Когато ги продам, ще си купя кони, нови дрехи. Чиганки ще ме видиш и ще речеш, искам това на коня на коня. Ще оженим и ще си имаме детенци. Аз ще протегна ръце и ще кажа, ела сине, тете, на ябълка и пътичок. Кога вървиш по дни, откакто започнахте да печелите, докато загубихте всичко. Все след вас вървях. Изпусна Ганка хубавица. Не бълзей по братче ме, да чуем тя какво ще каже. Вчера на седянката, като засвира на гайдата, дигна всички на хорото. Хем играха, хем пяха. Казах си, ето този Ергени искам. Винаги в къщата ни ще е весело. Разбрали, Стояне? Още утре да прачиш сватове. На добър час. Браво!
Че краката влизат две, главата не влиза. Отиде ми хубавата снакичка. Не давам да ме режете, мамо, саси, помощ. Сакън ни бивате с пушкарите. Като писано се сме гледали. По-добре да се вървим. Хайде, може да си вземем детето и да вървим. Хайде, Жано, да си бъдем ние одинава, като си сега си ската и ежат. За къща не знам, а за живо момиче не. Ще си намерим другия ден. Тръгвайте, тръгвайте. Мамо, тате, един мисър ми носи. Само него взимам. Мисио, ужасти. Невястата зад не връщам и къщата си забавям. Ако някой ми помогне в тази беда, ще го сипя с злато. Хора, ум имате ли? Не пипайте! Ни момата, ни къщата. Я лапука да ти кажа нещо. Какво ти каза? Каза ми да се наведя. И ми спаси булката и да убиде радост и да служеш голяма сграда. Лай ми за даровете! Хайде тази година булка, до година люка! И ето днес вие написахте, почти готова е вашата приказка, която първата страничка може да наречем "Времето, прекарано в детската градина". Нека тази страничка ви връща във вълшебния приказен свят, който всеки един от нас е запазил частица от детството си. А вие, скъпи родители, имате най-голямото богатство, а именно това са вашите деца. Бъдете винаги до тях, обичайте ги, подкрепяйте ги, напътствайте ги в радост и в трудност. Благодарим ви, че ни уважихте, благодарим ви за търпението и уважението.